ОЗК Застраховане. Денонощен асистънс България. Пътна помощ с карта СБА. Покритие за чужбина. Специална цена. Бързо и коректно обезщетяване. 23 години ОЗК Застраховане. Достъпната сигурност. Здравейте, приятели, отново сте с нас. Хаштаг Backstage. Последвайте ни във Facebook, Instagram и тук в YouTube. Днес е отново ден за интервю, но този път ще се прехвърлим от спорта към музиката. А именно наш гост ще бъде изпълнителката Валентина Александрова. Тя определя себе си с една думичка. Артист. Много лъчезарна, прекрасна, с прекрасна усмивка, позитивна, страхотен човек. Повечето може би познавате от участието и в първото реалити шоу на България Star Academy по Нова телевизия. Участвала е в турнета на Нешка Робева и в какви ли още не предавания. Била е дамски вокал на група Абсурд и през 2013 година заедно с тях участват в лятното турне на телевизия The Voice of Summer Tour. Продължава да мечтае, да твори и да покорява върхове. Нека да видим какво ще каже тя. Здравей, Валентина! Ето, че днес се срещаме отново с теб, след като ни организира онази прекрасна съботна женска вечер, в която много се забавлявахме, запознахме се с много хора. Беше прекрасно и се надявам да организираш още една. Вале, колко тежиш и как успяваш да поддържаш формата си, след като сме постоянно затворени вкъщи? Здравейте! Аз съм Валентина. Високо съм 163 см. Обикновено тренирам 3-4 пъти седмично, за да поддържам тонуса си, но предвид създалата си ситуация се опитвам да компенсирам липсата на движение и тренирам всеки ден. За целта правя комплекс от упражнения на Шонти. Хора, ако не знаете кой е този човек, проверете, той е невероятен. Това е един от любимите ми онлайн треньори. Да очакваме ли скоро нова песен, нов клип? Разкажи ни нещо. Да, съвсем скоро ще чуете нова песен от мен, за която мога да ви кажа, че много ще ви изненада. Със сигурност не очаквате нищо подобно. Изобщо. Как минава денят ти, Валентина? Аз съм доста динамична и денят ми съответства на моята личност. Обикновено се будя 10:30-11. Обичам да започвам деня си с тренировка, след което си вземам душче, пия кафенце, обядвам, защото е вече време за обяд. След това загрявам гласните си връзки, правя ежедневните си вокални упражнения и ако имам за научаване нова песен, това е времето, което отделям, за да го направя. След това си планирам 1:30-2, за да завърша задачките си от деня, които обикновено подготвям още от предната вечер, все пак за да имам някаква представа какво трябва да правя въпросния ден. След това идва най-любимата част за мен от деня, а именно това е времето, в което пиша песни, завършвам стари идеи или правя съвсем нови неща, чувам се с хората, с които работя, обсъждаме каква ще бъде следващата ни стъпка, какво бихме могли да направим. Изобщо използвам това време, за да работя над себе си, да се развивам не само музикално, но и във всякакви други сфери, да го наречем. Приключвайки тази част на деня, вече е време за вечеря, така че хапвам нещо лекичко, чета книжка или гледам филм или сериалче. И това е моят ден. Какво най-много ти липсва от обичайния начин на живот? Можеш ли да ги степенуваш? Най-много ми липсва живия контакт с публиката. Да, знам, има онлайн концерти, има лайв стриминг, хора не е същото. Да застанеш на сцената, да виждаш хората пред теб, да усещаш техните реакции, да виждаш обратната връзка. Просто това е невероятно и аз наистина за нищо на света не бих го заменила. Друго, което много ми липсва, са въобще срещите с приятели, с хора. Това ме зарежда много. И разходките! Според телефонът ми изминавам 10-12 хиляди крачки на ден. Днес проверих последно, 240 бях извървяла, така че сами можете да си направите сметка колко много ми липсва движението. Може би, сигурна съм, че в момента, в който падне
това е извънредно положение, това ще са трите неща, които ще направя първо. Така, се анимирам. Предизвиквам те да изпееш част от припева на Let It Play, песента ми с Фабрицио Паризи, която се върти по MTV. Аз ще ти изпея, за да си готова да знаеш какво трябва да повториш. One beat and I'm far away, I need more, let it play, DJ make me stay, I wanna move, let it play. Много забавно предизвикателство отправяш към мен. Не можеш ли с някоя по-лесна песничка, примерно Зайченцето бяло? Добре, няма нищо, колкото и да се изложи да се забавлявате, все пак ще опитам. One beat and I'm far away, I need more, let it play. DJ, make me stay, I wanna move, let it play. Еми, това е. По-лесно да се боксираш, ама... Хайде си, аз да те предизвикам. Покажи нещо боксово. Сега ще ти покажа какво умея. Така, първата комбинация, която показваме, ляв, десен, ляв, така. Втората е ляв, десен, уклон, десен, ляво круше. След това имаме ляв, десен, уклон, ляв, апъркът. Да. Хора, ставам все по-опасна, внимавайте как се държите с мен. Добре, шегата на страна. Знам, че всички имаме от какво да се оплачем и е много лесно да се оплачем, че си стоим вкъщи, но в крайна сметка имаме страшно много свободно време в момента, през което време може да свършим всичките онези неща, които отлагаме от край време. Така че не се оплаквайте, а вземете максимума от създавата си ситуация, от всички възможности, които ви се предлагат, защото няма нищо на света, което да е просто черно или бяло. От нас зависи как ще протече всичко. До следващата ни среща се пазете много, стойте си вкъщи и нямам търпение да се видим и навън, когато е възможно. Целувки! Благодаря ти, Вале. Беше изключително удоволствие да си поговоря с тебе. Ти си един изключителен артист, така както се наричаш. Изключителен изпълнител. С нетърпение очаквам следващите ти песни и изяви. Чао!